Здравейте на всички, аз съм Пламен и в това видео ще ви покажа как направих акустичните барабани по-тихи, идеални за практически занимания вкъщи. Благодарение на компанията Rimo, проектирала и впоследствие пуснала на пазара бойните кожи Silent Stroke или буквално преведено на български тих удар. Заниманията с ударни инструменти в домашни условия не водят до скандали с съседите и посещения от органите на реда. Тези кожи Silent Stroke са с мрежеста структура. Направени са от изключително финна, много ситна мрежа, като се замисля наподобяват мрежата на комарника, само че с още по-малки дупки. Не знам на камерата дали ще се види, но прозира. Буквално като много финно сито. Тази технология позволява на въздуха в барабана да излиза съвсем безпрепятствено при удара. По този начин, приятели, по който са направени, силата на акустиката се намалява значително. Сега ще направя демонстрация как звучат барабаните с настоящите ми стандартни кожи, след което на тяхното място ще сложа тихите, за да чуете и усетите разликата.
Предполагам на всички стана ясно и усетихте разликата в силата на звучение както с едните, така и с другите кожи. Резултатът: аз щастлив, тренирам, упражнявайки техниката си спокойно. Съседите също са щастливи и спокойни, че не им треперят прозорците. Надявам се видеото да се е харесало и да е било от полза на любителите на ударните инструменти. Този модел кожи за барабани на компанията Rimo са наистина чудесни и са перфектният избор за практически занимания в домашни условия. Благодаря ви, че изгледахте това видео до край. Толкова от мен по темата с заглушаването на барабаните. Чао и до нови срещи!